Здравейте на всички от Teams. Предлагаме перфектни закуски, хляб. Вижте, най-разни. Също така обръщаме се към дистрибутори на едро. Вижте шунки, най-различни видове на най-добри цени. Също така и хляба ни. Тук ще ви покажа най-хубавото, най-вървежното шестички кифли. Дали ще е с ванилия, мармелад или шоколад. Просто избирайте качество и най-вече обръщам се към търговците. Когато решите, може да пишете на коментарите дали ви харесват закуските на Тимса. Също така и хляба, който е перфектен, пухкав, просто нямам думи. За повече инфо, както ви казах, свържете се с мен и ще направим всичко възможно.